много приятно да присъствам на такъв тип конференции, защото от 20 години в нашата семейна фабрика внедряваме иновация и то съвместно с Иновация Норвегия. Но днешната конференция аз разбирам първо за самия себе си, че аз съм във възрастта на Динифеста, т.е. вече не да правя иновации, а да предам своя опит на младите хора. Защото самия изкуствен интелект вече не е иновация. И това, което видях, това е едно огромно технологично цунами, което ще в следващите години ще промени коренно живота на хората. Но заедно с това и големия въпрос, как да гарантираме сигурността на хората. Защото ние имаме от опита, когато се създаваше ядерния синтез, до какво доведе той към днешна дата, да се страхуваме от ядрената енергия. Затова тази конференция именно това подсказва. Правете новите неща, но винаги мислете за сигурността на хората.